अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين जब मैं सहाबा हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम आमीन के वाक़यात और रवायात जान करता हूँ, когато аз разказвам случките на последователите на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям и техните поколения, последователите на обещания Месия, техните поколения радват и ми пишат, че аз да правя молитва, че нашите поколения точно така да продължават и това възнаграждение винаги да бъде върху нас, който нашите прадеди са ни дали. И нашите поколения, които са получили възнаграждение след беят, и те, които са живели с Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, с обещание Месия и получили са религия директно от него и са учили от него. Една случка, когато аз съм разказал, съм слушал, че има и такива, които също обвиняват на своите прадеди, че те са грешили, че своите родители са оставили и са приселили при Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, при обещание Месия. В техните сърца това грешни мисли. Те не са разбрали цялата информация на своите прадеди. И сега, когато аз разказвам на случките на последователите на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам и тези хора, които има грешни мисли, или тези хора са свързали с мен и са казали, че този набожен човек, вярващ човек, аз съм получил която информация от вас и тези, които въпроси са били в мен и това, които съмнение имах, това след вашите обяснения вече са свършили. Също така тези случаи, когато аз разказвам, някои хора, които няма информация или които съмнения има или които те обвиняват своите прадеди, това също те вече разбират и по-близо стават с джамаат.
कहता भी रहा हूँ И затова аз винаги ви казвам, и преди мен другите халифи са казали, най-вече четвъртия халифа, Хазрат Халифатул Масих Рабе Рахмулла Таала, той също е продължавал няколко време обяснили, разказали случките живота на последователите на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. И това той е казал, че винаги ние трябва да разказваме нашия религиозна история за нашите прадеди. На нашите деца трябва да разказваме и многократно, постоянно трябва да обясняваме на тях, да има и в тях тази тръпка и това желание, както е било. Тези хора, които отдалечават от джамаат, от общност, и някои членове или някои хора, които има пост, те заради някои хора, които има пост или някои членове на джамаат увеличават и после това състояние случва и казва, че не, нашите прадеди са били грешни. Значи тези хора малки неща не трябва да бъдат агресивни и за себе си винаги трябва да молят, че Аллах Таала да напъства на нас. И тези хора, които са причина, че хора трябва да, заради тях хора увеличават от религия, за тях също трябва да молите. Винаги да помните, че нашите прадеди, нашите прадеди много са търсили информация и са учили или директно са получили от Аллах Таала благовест и затова са приели Ахмадия джамаат. Да, сегашни хора може да бъдат грешни, защото сега това няма връзка толкова силна с Аллах Таала на тези хора, сегашни хора, но прадедите на наши са били много вярващите хора. Най-добър начин и справедлив начин това е, че винаги вашия сърце да бъде празно и никога не трябва да има някакво съмнение. Тогава трябва да молите и Аллах Таала да напъства на вас и да молиме, че никоя нашия стъпка да не бъде така, че това да води ни далече от правия път. И такива хора, когато ще разберете, че тези малки съвети или неща, заради техното малка информация, те са отдалечили от своя религия, от децата на последователите или поколението на последователите, заради някакъв начин, причина, те са отдалечили са от общността или от системата на джамаат, или техните мисли, или околна среда е действало на тях, или самочувствието. Те трябва да винаги трябва да молят, че Аллах Таала да напъства на тях и винаги да бъдат близо до Аллах и винаги да помнат на добрините на своите прадеди. И най-голямата добрина това е, че нашите прадеди това са правили, че те са вярвали на обещания Месия и в нашия кръв са дали това възнаграждение. Нека така да бъде, че децата на последователите винаги да бъдат на вярата и винаги да молят и никога да не обвиняват и никога няма да има съмнение в сърцата на тях. И днес аз пак след това обяснение ще ви обяснявам някои случки от последователите на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Първото е Хазрат Фазал Сахеб, баща се казва Нур Мохаммад Сахеб. Той е казал, че след един път след Иша намаз, след вечерна молитва, на Молви Султан Мохаммад Сахеб съм казал, че Молви Сахеб, това, което Мирза Сахеб на обещания Месия е претендирал, че аз съм обещания Месия и Махди. Ако наистина той е Махди и Месия и Аллах Таала е създал обещания Месия в нашия държава,
Ако ние да не познаеме на него, ние не може да трудиме толкова малко, че в нашия държава той е казале и да отиваме да срещнеме с него. И това е много голяма важността, че Аллах е изпратил обещание Месия в нашия държава и ние малко да не трудиме и да не отиваме. И Молви Сахеб, който е бил много мил и добър човек, той е дале отговор, че да, задължително трябва да отиваме. И аз съм обещал, едно обещание съм взел от него. И Молви Сахеб е отишъл и аз съм спал. Значи Молви Сахеб след обещанието е отишъл след разговор, но аз не съм отишъл. Аз съм спал. Аз съм заспал и когато значи когато ние говорихме, тогава той е отишъл и аз съм спал. И аз съм сънувал, че една много прекрасна къща е и 4 врати има и от една посока има едно много голямо поле и там има някои хора, които са били като небесни хора и техни дрехи са били много красиви. Аз съм между тях и точно на врата на от изход влиза един човек, който е много прекрасен човек и той е обръщал към тези хора и аз съм сред тези хора и той е посочил с своя пръст към мен и казал, че Аллах ти е простил всичките ти грехове. Веднага в сърцето ми е било това, че той е пророк Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, този, който човек е влезнал. Веднага аз съм говорил друшриф Аллахума салли аля Аллахума барик и в сърцето е било толкова спокойно, че после не съм спал. После съм правил тахаджуд намаз, значи среднощна молитва и съм мислил, че кога ще бъде сутрин и да разказвам моя сън на Молви Сахеб и после аз съм разказал на Молви Сахеб и той е казал, че ти си късметлив, че си гледал такъв сън. Хазрат Шейх Асгар Али Сахеб е разказал, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че за проповед, чрез проповед трябва да обръщат внимание, че след иша намаз, преди спане, да правят абдас и да правят 2 нафал намаз и да молят в тези 2 нафал намаз, че о Аллах, ако наистина това е обещание Месия е от Аллах, тогава в нашия сърце да бъде знак, да има знак за нашия сърце. И тогава аз съм отишъл при един стар приятел, Мухаммад Сакъб Сахеб, аз съм отишъл с него и аз съм проповядвал и съм разказал тази рецепта, който съм преди съм ви разказал. И той е правил точно така и Аллах Таала е показал в съня, че той е в своя къща Срая Алемгир е бил и неговия баща, покойник баща също е бил там и в която къща той е бил, това е всякъде е пълна със светлина и личи, че от небето се слиза това светлина и която е пълнила е нашия къща със светлина и тогава влиза един много набожен прекрасен човек и брат Нек Мухаммад Сахеб е говорил на своето син, че това е обещание Месия и двама син, баща и син са срещнали, са прегърнали на обещание Месия и събудиле и после ми е разказале на своя сън и аз съм писала от негово име писмо за бед и слава на Аллах, това е цялото семейство вече са Ахмади. Хазрат Мастер Мола Бакш Сахеб, баща се казва Умар Сахеб, той е казал, че аз мадраса Риясат Патриале съм бил директор на училище и месец август е било след дъждовно време и имало вакансия. Аз съм отишъл при обещание Месия.
при Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, моето син е бил 2 години и той е бил с някаква екзема, който е било много лошо състояние. Аз не съм грижил за сина ми и съм тръгнал с моя приятел при обещания Месия и съм правил беят. Когато след 1 месец аз съм върнал в училище, обратно в къщата и тогава съм гледал моя син е бил пълно здрав и моя съпруга е казала само това съм правила, че не съм капала на него. Значи заради беят моя син е станал напълно здрав. Моли Сахиб е казали, че аз съм гледал един сън, че в една планина аз съм бил и моето 2 ръце са били толкова дълги и на дясното ръце моето е било като слънце блестеше и на лявата ръка ми е било луна и почти до 3 фута разстояние слънце и луна и от изток съм гледал, че много приятна зеленина има и след това аз съм гледал, тълкувал съм сън, че планина означава уважение и слънце означава Хазрат Мухаммад салалаху салям и луната означава обещание Месия и реката означава знание, който от Аллах Таала е дадени от изток към запад и това значи 1918 година аз съм гледал и след това аз 91 година аз съм приел Джамат Ахмедия. Сабък инспектор полиция е казал, че било е много горещо. Доктор Хашматулlah Сахиб е отишъл за бед и почти до Магриб намаз ние сме пристигнали и сме били в Джамия Мубарак. И сме отишли в Джамия и Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е влизали в Джамия от неговата къща, защото малко е било тъмно и сме гледали като е бил малко пълен човек, защото и дявол е в сърцето е слагале дявол, че защото е било тъмно и той не е гледал внимателно на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам и дявол е казале в сърцето да той яде много месо от хората, затова е дебел. След това много жени са говорили от вътре и той пак дявол е говорили в сърцето, че той не е добър човек и възможно е това жени са за него. И така дявол е слагали в сърцето различни грешни мисли. Аз съм молил в намаз и съм казал: о Аллах, ако този човек е наистина от него, от теб, тогава аз да не отивам без чувствие, но сърцето нямаше нищо чувствие. И съм върнал обратно в гостната и съм казал, че такива положения не трябва да правим бед. Аз не помня, че иша намаз съм правил или не, или съм правил къде. И така съм спал. 2 часа сред нощ един човек е събудиле на мен от гушата е дигнале, от шията е хванале и е дигнале на мен и толкова силно е натиснале моя и е казали: ти не знаеш ли Мирза кой е човек? Той никога не лъже и той е истинския обещание Месия. Внимавай, ако нещо мислиш. И той е хвърлиле на мене на моето легло. Той е толкова страшен сън не бил, че аз съм събудил. И тогава аз съм плакал. И гърлото ми страшно болеше, се едно някой наистина е натиснале. И пак аз съм попитал от сърцето дали още имаш съмнение. И когато сутрин аз съм отишъл при обещание Месия и съм гледал, че се едно някой ангел е слезнали от небето и обикновено тяло има, не, той е пълен човек. И тогава чувствата това са били, че всичко да жертвам върху неговото име. И кога и гледам на обещание Месия, веднага моето очи насълзяваха и с радост аз съм правил бед и Аллах Таала ми е
освободили от капан на дявол. Иначе нямаше никакъв възможност да бъда освободен от дявол. Хазрат Камудин Сахеб е казали, че аз в сън съм гледал, че от джамия съм излезнал и хората са казват, че едно бедствие ще има и който заради това цял свет ще свърши. Края на света ще бъде. И аз това съм мислил, че черно дърво има, който във всички полета има. И аз съм казал, че да, заради това черното дърво всички ще умираме. Да помните, да споменаваме на Аллах, някои от тях са хванали на моята дясна ръка, пръст на моя дясна ръка, и аз съм казал, че някои боболечки са ми хванали на дясната ми ръка и съм попитал, че боболечка, ти си дошъл от Аллах, и той е казал да. И аз съм попитал дали обещания Месия е истинския, и те казват да, той е истинския обещания Месия е, и той казал, ако няма да вярваш, ние ще ти изядеме. И тогава 3 пъти аз съм слушал това глас и след това съм събудил и после аз съм отишъл при обещания Месия след 3-тия ден и аз съм правил бейт. Хазрат Аллах Рака Сахеб, баща се казва Амир Сахеб, те са били двама последователи на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам и са казали, че ние сме гледали в съня на Хазрат... Аз съм гледал в съня на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам и съм дошъл в Наровал. Било е много горещо, но месец не помна. В джамията Мубарак след намаз Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е дошъл и Молви Ахмаддин мархум от Наровал на своето една книга, където той е писал за Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям, и по това време хора как са измъчвали и са били дяволски характер. Съм чел, където Молви Сахеб е писал, че Хазрат Абу Бакър Садик рази Аллах таала анху на Хазрат е дигнале на рамената на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам и отишъл в пещера Сор. И Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казал, че Хазрат Абу Бакър не е дигнале на Хазрат Мухаммад саллаллаху даже Хазрат Мухаммад саллаллаху е отишъл и ходейки е отишъл в пещера Сор. И след това Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е разрешил, че може да печатва тази книга и е отишъл обратно в своя дом. Хазрат е казал, че защото заради беят имах в сърцето много голямо чувствие и в сърцето имаше много голямо чувствие и желание, че аз нямам думи, че аз съм казал на обещания Месия, че моя беят на Хазрат Халифатул Масih Аввал съм казал, че за моя беят да обясните на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Значи всеки един беят Хазрат Халифа Аввал, значи първия халифа, така Хазрат Масия Мауд алейхиссалам всеки ден казваше утре. Така моето желание, той е казал, че когато има време, идва близо време, че човек да срещне с любимия, тогава желанието още по-силно е ставало. Значи събота аз съм мислил, че аз бед съм правил в съня и тогава, когато няколко време не са ми взели бед, аз без да питам от Хазрат Масия Мауд алейхиссалам съм върнал обратно на моя град и той казал, когато съм пристигнал вкъщи, тогава още по-силно желание е било. След един месец пак съм отишъл в Кадиян и когато на Хазрат Халифатул Масih Аввал, първия халиф, съм отишъл, той е усмихнал и ми е казал, че който без разрешение от обещание Месия отива, с него това се случва. И тогава аз съм разбрал,
че без разрешението на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам не трябва да отивам. После съм срещнал и не съм казал за бейт. И в сърцето постоянно съм споменавал друг шриф. И след това, след Иша намаз било четвъртък, ден на четвъртък. И Хазрат Масих Мауд самия казал, че Мухаммад Сахеб, айде направи бейт. И това било 1981 година, началото. И Хазрат Мия Гулам Хусейн Сахеб казале, че аз съм бил първи ханафи, после съм бил вахаби, но сърцето не било спокойно. В сърцето било това, че Аллах Таала да показва обещание Месия и да влизам в неговият джамаат. Аз съм гледал един сън и отишъл съм в Кадиян и същото, което съм гледал в съня, това било в Кадиян и съм правил бейт. Хазрат Хаким Абдур Рахман Сахеб разказале за своя баща, че за случката на моя баща така било за бейт, че той разказале, че един молви Алаудин Сахеб биле и имал една джамия близо до нас. Моя баща отиваше, учише от него. Един път моя баща попитале от молви Сахеб, че молви Сахеб, днешни дни много падащи звезди гледаме от небето и молви Сахеб казале, че небето радва за идването на обещания Месия. Скоро ще има време за обещания Месия. И аз съм отишъл в Кадиян и съм правил бейт и съм върнал, че аз съм правил бейт. Вие какво мислите? Но молви Сахеб мълчиле и след това бавно говориле, че да, господине, това е истина, но ние сме светски хора. Значи, ние сме ходжи също, но светски хора са. Хазрат Мия Рахим Бакш Сахеб разказале, че коя ден молви Абдул Хак Газневи Сахеб имаше дискусия с Хазрат Мубахила, дискусия с Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Баща ми бил там и той разказале, че когато Хазрат Масих Мауд алейхиссалам почнал да моли, тогава той почти биле без съзнание. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам молиле така, че той един вид било без съзнание. И тогава моето сърце свидетелствувало, че да, това не е земния човек, той е небесния човек. И когато той дошъл пак обратното, и той казале, че това е много чудно, те са ангели. И аз и моя баща и моя чичу, даже цялото семейство са правили бейт. Хазрат Чодри Рехмат Хан Сахеб разказале, че моето бейт случката било така, че аз в съня излезнал съм от къщата и молви Мола Бакш Сахеб Бхати и Чодри Хусейн Сахеб, молви Алифдин Сахеб, Анаятулlah Сахеб, Рехмат Хан Джат вगैरह са били заедно. И тогава те са върнали от пазар. Чодри Мола Бакш Сахеб ми е казале, че сега да правиш бейт още по-добро време, какво очакваш? Хазрат Масих Мауд алейхиссалам самия е дошъл тук. Аз съм бил заедно с тези цялата група и първо те са отишли на кладенец на другите хора, после при нас. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам водиле молитва, след това съм се будил. В съня гледале това всичко, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам лицето така било в моето сърце, пред моите очи, че не може да забравям. Сутрин аз съм върнал в къщи и съм взел пари за път и съм отишъл в Кадиян и съм правил бейт. Така Аллах Таала някои хора, Аллах Таала, даже много хора ние сме гледали случките, чрез съня Аллах Таала хванале и насила казале на тях, че правете бейт. Хазрат Молви Абдулла Сахеб казале, че аз съм 1992 и 3 година съм чел Брахине Ахмедия книга на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. След това книгите на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и на книгите на Молви Абдул Баталви Сахеб и Молви Сахеб от доказателство. Аз това съм разбрал, че това са слаби, защото сърцето не чувстваше нищо. Но доказателството на обещание Месия са били толкова силни и имаше в тях духовността. Всеки ден
обичта е било по-силна и винаги съм бил и постоянно всеки ден съм свързал с него и постоянно съм гледал различни сънища. 1987 година съм сънувал, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е пред мен. Лицето ми е било към изход и лицето на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е било при мене и на дясна страна стои Хазрат Халифатул Масих Сани, иначе втория халиф. Тогава той е биле 8-9 години. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е посочиле към Хазрат Мирза Баширудин и казале, че това, който Ахмад е първи Ахмад, той е биле пегамбър, той е биле пророк, но без и сега, който Ахмад е, втория Ахмад Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е попитале сега втория Ахмад кой е? И тогава той е посочиле към баща си и казале, че ти си пророк от Аллах Таала. Значи това е така съм писал бейт и после съм отишъл и директно съм правил бейт. Хазрат Молви Низамуддин сахиб е казале, че на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам на ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху от Хазрат Масих Мауд алейхиссалам получаваше поздрав от Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям, защото хадис има, че Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям е казале, че моя поздрав дайте на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Но аз това съм мислил, от различни хора, от далечни хора са ми поздравявали и аз съм мислил, че духовни водачи не дигат на себе си, но тези, които последователи са, те заради тях расте джамат. Накрая, когато аз съм молил в джамия Акса, тогава да жертвам всичко на името на Аллах, той ми е открил тайните неща, че тогава аз съм правил бейт и сърцето ми е било спокойно. И когато съм правил дуа с цялото сърце и цялата душа, тогава Аллах Таала откриле тайните и удалечиле от колебания и дяволски мисли. И Хазрат Сайед Валайд Сахеб рази Аллах Таала анху е казале, че 1979 година аз съм бил пети клас. Първо съм бил в бординг хаус и след това съм отишъл при своя учител и с неговите двама братия и отделно квартира са ни дали. Хазрат Масих Мауд алейхиссалату ва салам съм слушал, че обещания Месия е дошъл и затова аз не съм обърнал внимание, че да изследвам и да интересувам нещо, защото Хазрат Масих Мауд, хората така са разказали за Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, че в сърцето било е омраза и след няколко време е било е болест чума, разпространявало е навсякъде и съм гледал, че много джаназе и много трупове минават и хората са плакали близките. И така също това, когато гледка съм гледал и съм казал, че това е болест такъв, че един на друго отива и ако на мене идва и ако да умирам, тогава като мен грешен човек, какво ще показвам на моя Създател, моя Аллах? И тогава в джамия тогава добрините отделно, аз, който съм учил Коран Карим, и това съм забравил, защото никога не съм рецитирал Коран Карим. И той е казал, че да, аз съм отличник учител, но в съдния ден или когато се бъда при Аллах, той няма да попита, че в математика колко оценки имаш или в география. Тогава в сърцето съм решил, че някакъв начин пак ще повторя Коран Карим от някой учител. И първо съм рецитирал, но съм бил съмнение, че дали добре рецитирам, дали имам грешки за рецитиране. После съм решил, че при някой ходжа да отивам от някоя джамия. И после съм мислил, че ходжата ще ми казва, че колко голям си пораснал и още не знаеш Коран. И съм мислил, че някъде, ако някъде рецитират Коран, там аз да отивам и да поправям моя Коран и да
уча също и преводи и тълкувание. От тук там съм взел информация и съм разбрал, че освен джамата Ахмадия, джамията на освен джамата Ахмадия никъде не рецитират Коран. И аз съм казал, добре, ще отивам да слушам Коран. Техните учение въобще няма да обръщам внимание. И когато съм отишъл, тогава Ага Саб ми е спирале и е казале, ако ти ще отиваш там, тогава ти ще бъдеш Мирза, иначе Ахмади. И аз съм казал и съм уверил на него, че аз не отивам да ставам Мирзаи, аз Ахмади, аз отивам само да слушам Коран. И следващия ден аз съм отишъл в джамията на ахмадиците. Хазрат Мия Хамад Сахеб е тълкувавале Коран Маджид и рецитирале Коран. И когато някога Молви Абдул Карим е дошъл от Кадиян и е правиле и рецитирале Коран и дале обяснение, нашите ходжи също са отишли и са страхували и са отишли да слушат на него. И така, когато съм слушал Коран Крим и техното тълкувание, всичките съмнения са изчезнали и съм разбрал, че всички обвинения са лъжливи, няма нищо истина. Накрая аз съм писал писмото на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам за беят. След няколко дни съм получил, че приете моя беят и с късмет аз съм влезнал в джамата Ахмадия. И аз искам да разказвам, че съм доволен от Аллах Таала и съм благодарен, че Той ми е създале на едно добро семейство. Той ми е слушал всичките ми молитви, дал ми е децата. И най-голяма благодарност и възнаграждение, което е било, това е било, че Той ми е дал възможност, че аз съм познал на обещания Месия и съм правил беят. Ага Сахеб наистина е казале, че ти ще бъдеш Мирзаи Ахмади. И слава на Аллах Таала, аз съм на правия път. Това няколко случки са, които аз съм ви разказал. Сега аз с това също искам да ви казвам, че както джамаат напредва и напредва към успеха и лицемерите и завистливи, те също различни планове правят и опитват, че някакъв начин да вредят на джамаат. Някога скрити нападение и някога открити нападение. Някога стават любезни и приятели. Такъв начин искат да нападат и затова всеки един Ахмади трябва да бъде внимателен и много молитви трябва да прави, че от техните нападения Аллах да ни пази. Аллахума инна наджалука фи нухурихим ва наузу бика мин шурурихим. Рабби куллу шайин хадим ка рабби фахфазни вансурни вархамни. Тези молитви постоянно трябва да правите и така другите молитви за здрави стъпки Раббана Африга лайна сабрам ва сабби такдам на вансурна алал комил кафирин. Тези всички молитви и друг шриф Аллахума салли ала Аллахума барик много трябва да повторите, много рецитирате, затова ние да бъдем пазени от всекакъв план от враговете предишните дни. Така също някой човек на Фейсбук, една страна на Баба Нанак снимката и другата страна на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам снимка е дале и след това много мръсни мисли и коментари е писале за Хазрат Баба Нанак, много лоши и мръсни думи е писале и върху снимка е писале и после е правиле кръстче и за Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е възхвалиле и после и дале коментар, че той е истинския и той не е наистина. Той иска да даде раздор. Намерението е било много мръсно. Не негово намерение е било, че той да показва нивото на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Той иска да казва за чувствата да бъдат силни на Сик. И след това един вестник също така писала статия, че около Кадиян и в Кадиян сикхите са били много агресивни, но слава на Аллах, че техните лидери са били разумни и справедливи и са обяснили на тях и вече и са казали, че Ахмади хора не може да правят това. Това е наистина някой дяволски характер човек и лош човек
правиле този план за това, че ние да караме между си. От Кадиян някои лидери са ми писали писма, че ние наистина вярваме, че някой друг човек правиле срещу джамате Ахмадия това нещо. Личи това така, че някой Ахмади писале или джамате писале това, но джамат никога такива долни неща не може да прави. Тези хора, различни агенции също са изисквали от държавата и джамат също, че трябва да изследвате и престъпник трябва да бъде наказан. Джамате Ахмадия винаги това вярва, че никога не трябва да подигравате с някой човек чувства, с религиозни чувства. Ние чрез учението на Коран Крим уважаваме на идолите на хора. Не само техна религия и техните идоли. И нивото, ранг на Баба Нанак, която джамате Ахмадия, литература на джамате Ахмадия има открито, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам писале и хвалиле на Баба Нанак. И един истински Ахмадия човек никога не може да мисли такива обидни и лоши думи срещу Хазрат Баба Нанак. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам писале в своя книга за Хазрат Баба Нанак, че едно такова време Хазрат Аллах Таала изпратиле на Баба Нанак и когато в Панджаб нямаше никаква духовността и личи, че това без съмнение той от Аллах Таала и който от силната вяра, заради силната вяра бил свързан с Аллах Таала. И след това Хазрат Масих Мауд алейхиссалам казал на всеки един муттаки вярващ задължен, че да гледа с уважение и с святи хора да вярва, сред святи хора да вярва. И също ние вярваме, че Баба Нанак Сахеб разпространил на истинската вяра и той ни помогнале. Ако да не бъдем благодарни, тогава ние ще бъдем грешни. Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам, обещания Месия на своя мисия и своето дело, едно казале, че моя мисия и на Баба Нанак мисия било едно. И този безкъсмет дявол човек, който говорил срещу Баба Нанак лоши неща, и също Хазрат Масих Мауд алейхиссалам казале справедливостта от нас това изисква, че наистина Баба Нанак бил от истинските хора, на които Аллах Таала дале със своя ръка светлина. След това Хазрат Масих Мауд алейхиссалам казале, че аз на сик хора казвам, че Баба Нанак Сахеб наистина избран човек от Аллах Таала и любим на Аллах Таала. И след това Хазрат Масих Мауд алейхиссалам казале, и Баба Нанак Сахеб наистина избран от Аллах Таала и от тези хора където Аллах Таала обсипвале беркети и Аллах Таала причиствале със своето ръце на тях. Аз на тези хора мисля лоши и неверници, които на Баба Нанак казват лоши думи, Раджа Рамчандър и Кришнанджи Махарадж, те всички са изпратени от Аллах Таала и те са святи хора. Това думи се на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и този човек, който писал снимка, това е само раздор и това е само, че всеки да бъдат агресивни срещу Ахмадия джамат. Там джамате Ахмадия в Кадиян писале в вестниците, както думите на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам личи, че пред нас Хазрат Баба Нанак много велик човек, свят човек и ние уважаваме на него. Аллах Таала да пази от всекакъв раздор и от лошите планове от враговете. Амин. Сега аз някои хора, които са починали на техно джамазе, след намази джаназе ще правим. पहला जनाजा है मुकर्रम अब्दुल रज़ाक भट्ट साहब का जो 6 अक्टूबर
2012 को Първо джаназе е на Абдул Разак Бат Сахеб, който е на октомври 12 е починале. Той е инна лилахи ва инна илайхи раджиун. Той е биле мурабби и е биле муси, значи правиле завещание. Негово джаназе Садар Анджаман Ахмедия са правили. Някой грешна медицина използвале и така той е починале. Биле той е здрав. Неговия баща се казва Гулам Мохаммад Кашмири и той е жител на Гуджрат. От малки години баща е биле постоянен в намаз, в молитва. Заради това той е в своя град, хора наричаха на него ходжа, значи той не е биле ходжа. Той когато правиле бед, тогава съпруга е оставила на него и съпруга е казала, че той вече не прави молитви и тя е казала, той вече станал наверник. Хора са казали, че вече намаз не прави. Тя казва, не, вече още повече намаз прави след джамате Ахмедия. Абдул Разак Сахеб 1901 година е завършил своето учение в джамия Ахмедия и после различни места в Пакистан е служиле на джамаат. След това 1975 година той е отишъл в Гана и различни места той е бил там. 1989 година до 1999 година той е бил директор на Джамия Ахмедия коледж и след това той е върнал в Пакистан и Пакистан е бил мурабби. В Ислаху Иршад той е служиле за Номубайн и Исла Комити той е бил също член и той е бил много добър начин е обяснявале неговата съпруга на неговата съпруга и неговия брат, когато те са търсили кандидат, тогава моя баща Шейх Мубарак Ахмед Сахеб е бил и попитали от него, че дайте съвет, че той е Бат Сахеб, какъв човек е бил. Тогава Шейх Сахеб е казали, че много добър начин работи, много прекрасен начин служи на джамаат, така моя баща е бил съгласен. Аз съм бил в Гана с него заедно. Той е много добър начин и много внимателен работиле, много малко мураби така работят, както той работиле. С съпруга, с деца е бил така като приятел. Всеки петък той е каниле на своите дъщери и така после всички заедно са седнали и са слушали от телевизия хутбето. И много е грижили за своя майка и винаги казали, че цялата успех дължи на майка. И винаги е съветвали на деца, че намаз да правят, дуа да правят и обичали повече на тези деца, които са били постоянно в намаз. И когато са били кандидати за неговите дъщери, те са 5-6 и са попитали какви са тези хора и винаги отговор съм дал за тези хора. Също има много голям който винаги гледат към съветските начини. Попитали са винаги от кандидат дали момчето намаз прави или не, чанда редовно дава, той казва друго не искам. И майката също е казала, че ако е в късмет на моето момиче, тогава тя ще пълни на съпруг къща. Има и такива момичета, които след сватба празнат къщите на съпруг. И синовете също са били. И той също е казал, че ако халиф, ако е сърдел на някого, неговия син имаше наказание от джамаат и той никога не е говорил със своя син.
И никога не ми е казале, че Хазур, простете моя син. И той самия не говориле със своя съпруг. И винаги е казале, че Хазур, молете Аллах да даде разум на него. И винаги система на джамата и с хилафът е биле свързан и винаги е светвале на своите деца за това. Хутбе редовно слушаше, както съм казал, че ако някой дете шуми или нещо друго прави, тогава той сърдише. Кога е биле болен, никога не търсиле отпуска. Ако някой е казале вземи отпуска, той казале не, когато ще отивам в офиса, ще бъда добре. И ако деца са изисквали, че вакансия е, искаме да отиваме на разходка, и той казале, цял живот ми е вакф за джамаат, значи аз съм дал живота за ислам. Наистина, това не е било само думите. Той всеки миг е грижиле за джамаат и е дале винаги всеки миг и той е показале в Африка, както съм казал, че аз съм бил с него заедно. И това време състояние е било много лошо, който днес не е много трудно положение е било, но той много е разболявале от малария, температура и биле винаги в болница. И кога е излезале от болница, веднага е почвале да работи. И тези хора много са обичали на него. Аз когато съм отишъл, той е биле мисионер в Гана. И той ми е обясниле много информация ми е дале, много обясниле, така ми е Аллах Таала да обича на него и Аллах Таала да бъде доволен от него и Аллах Таала да даде безброй беркети и Аллах Таала да даде най-добро място на него. Амин. Неговата съпруга и деца Аллах Таала да даде сила и търпение. Амин. Една дъщеря е в Сирилион. Тя също е съпруга на един мураби. Тя не е отишла за джаназе. Аллах Таала да даде търпение и силата. Второто джаназе аз ще правам, който госпожа доктор Фемида Мунир Сахеба. 75 години. Тя 8 октомври в Канада е починала. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. 1964 година тя е завършила докторант и доктор е станала и тя е в Фазле Умар болница Фазле Умар в Рабва. Тя е служила от 65-та година. Тя е работила в Фазле Умар болница. Много дълго време тя е служила на джамаат и ако човек да чете, може цяла хутба трябва, че как тя е служила на джамаат. 1964 година в Лахор град тя е работила и тогава тя е дала моба и купила е билет също за Англия, но следващия ден Алфазъл вестник е получила и е било, че нужда има за Фазле Умар хоспитал и също имаше думите, че ако някой лекарка има, тогава тя да идва и тогава тя въпреки че е купила и е било беднотия, вкъщи 10 брат сестри са били и тя така също баща е взеле заем и така е училе на своята дъщеря, че тя да бъде лекарка. Същия ден тя е решила, че тя ще отива в Рабва град и тя е попитала, че един човек е попитала какво ще получиш заплатата. Тя е казала може 200-300 лева и МС е казала, че аз ще ти дам 500 лева, не отивай от тук, ако няма да. И тя е казала, не, аз заради пари не отивам. Аз имам също покана от Англия и съм приета в Англия и купила съм билет. И тя е казала, не,
аз отивам заради думите на моя халиф и тя е казала, че много си късметлика, че ти служиш на твоя джамат. И така 1964 година тя е дошла в Рабва и 1984 година тя е служила на джамат в джамат болница. В Рабва тогава нямаше някой лекарка, гинеколог и тя винаги вечер е било студено или било или топло е било, тя веднага делеше от леглото и веднага отиваше. Това също са казали, че на своя сватба също е била болка и от болница са звънили, че спешно е и тя с болчински дрехи е отишла на болница и грижили за пациента. Това е било от нейния живот и така тя е служила и изпълнявала на своето обещание. Аллах Таала да даде възможност, че всички лекари така да бъдат и да гледат. Много е грижила е за бедните, без пари е лекувала на тях. Някои хора, там има един навик, бедните казват, лъжат и казват, че ние сме бедни. Никога не е казала, че лъжете или не. Ако някой е казал, тя е вярвала. И без пари е лекувала и също е дала лекарства също. Нейния съпруга е казала, че някога цел вечер е била в болница и сутринта тя е връщала вкъщи и нейния съпруг е тръгнала за работа. Хазрат Халифатул Масих Салас е дали пример за нея, че тя е как е заболвала и казала, че ако някой иска да работи в исламските дрехи, тогава да гледа на доктор Фемида. Хазрат Халифатул Масих Рабе, четвъртия халиф също е хвалиле, че гледате на примера на доктор Фемида. Когато тя е работила в 1064 година, Хазрат Чоти апа Уме Матин сахиба е била, тогава тя е казала, че в болница е дошла женски лекар и тя е много молила за нея. Един път тя на Хазрат Халифатул Масих Салас на третия халиф време е попитала, аз искам да седа на итикаф в Рамазан месец. И той е казал, че ти да гледаш моите болни хора и аз ще моля за теб, твоя итикаф това е. Много силна връзка е имало е с хилафът, свързала е с хилафът и много силна жена е била. Хазрат Халифатул Масих Рабе също е харесала на нейната поезия. Не само е била лекарка, е била много добър поет и поезията имало е и чувства също и един път Хазрат Халифатул Масих Рабе, когато е дошъл в Англия, той е изпратил една своя поема и поезия е било, че घर पे ताला पड़ा है मुद्दत से उससे कह दो कि अपने घर आए. Тогава Хазрат четвъртия халиф е харесал това и той е харесал, че тя е много добър начин е писала. И винаги е съветвала на своите деца, че ако искате уважение, успеха в съвета, тогава свързайте се с хилафът и въобще забравете на себе си доктор Нусрат Джахан сахиба, която е вече лекарка сега. Тя е казала, че тя е била много търпелива и любезна лекарка. Тогава много трудно положение е било, нямаше такива удобства, но с много труд и внимателно тя е работила и с пациентите е била много любезна и нейните пациенти до днес спомнят на нея.
Сега доктор Нусрат Джахан е там и тя също работи с вакф. Аллах Таала да даде беркет в нейния живот също и здравето. И това, което липсва лекари, Аллах Таала да даде на тези лекари ръцето лек, Аллах Таала да дари. И тази лекарка също нуждае от много молитви. Тя също един път имаше имало състезание, че да има поезия. И тя е била много скромна и накрая тя е писала името и адреса, където е писала. Тя е писала служене и за готвене и посрещане на гостите. Това не са били само думите, че тя е била много добра и служила цел живот. И резюмето тя е казала на тези две думи. Наистина тя е служила на човечеството и грижила е за семейството, готвила е и на края на живот също е мислила и така също. И слава на Аллах, че добър завършък е станало, защото когато хора хвалят на някой, този човек влиза в рая. Да, тя е била от тези хора. Аллах Таала да даде добро място в рая и Аллах Таала да даде възможност, че нейните деца да продължават нейните добрини и Аллах Таала да даде на съпруг търпение и сила. Амин. Третото джаназе е, който ще правим след джума намаз, Мукаррам Насра сахиба, съпруга на Абдул Кадър Шахид, 23 септември 2012 година тя е починала. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. Нейната майка Фатма Джамила сахиба, Хазрат Сайеда Сайра сахиба, Хазрат Халифатул Масih Сани братовчетка била е братовчетка. Аллах Таала е дале възможност на нейния баща 13 години е станале Ахмади и така покойна 1959 година е омъжила с Абдул Кадър Сахеб, който е бил синът на последовател на Хазрат Масih Мауд алейхи ислам и Хазрат Бегам Сайра Сахеба много е грижила за гостите на своя съпруг доктор Шакил Абдул Кадър Сахеб. Постоянно са идвали гостите. Тя от цялото сърце, цялата душа е грижила за своето на съпруг гости и била е много любезна, скромна. Винаги е трудила, че как да помага на някой нуждаещ и да не показва някой нуждаещ своите чувства. Обичала е всичко да учи. Тя е учила адаб и опитвала е деца също да учат висше образование. Преди нейния съпруг да стане мъченик, тя е отишла в Норвегия, въпреки че тя е била 60 години и също е била болна от някои болести и така е опитвала да учи норвегски език. Хазрат Масih Мауд алейхи ислам и неговия джамаат, литература на джамаат винаги е учила и винаги е грижила за своето чанде. Нейните двама синове са лекари и една дъщеря. Аллах да даде възможност деца да продължават нейните добрини и Аллах Таала да даде нея добро място в рая. Амин. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر